Здравейте, днес е сутрин, баща ми стана, ще отива на работа, закусвах, служих, Леля ми служи бучета, аз пък станах, ядох пица, ядох пържени филейки, пих сок, ядох ябълка, така. Майче, днес ще отиваме на парк. Днес или утре? Утре със сигурност, защото моят татко е почивка. Тук е. И излезе преди малко. Навънка около... Не знам колко градуса е, но е много топло навънка. Днеска с Леля минешка ще излезем. И може да се разкараме около улицата. А Чичо нататък тук спи. Сега какво да ви кажа? Отиваме в стаята ни. Ето кака ми си играе на телефона. Русица гледа там. Как се чувате? Понита. Те са поните. Това са там играчките ни. Терасата. Тук да ви покажа и не. Навънка ще ви покажа какво е. Навънка е много слънчево, както виждате. Сега ще се виждат. Това е куклата ни Ела. Така, аз съм с рокля, както виждате, навънка е много топло. Леко хладно, но е супер времето. Затова ще ви кажа чао и не знам друго. Ето как ми слуша музика. Тя е обикновена така. Тя не се снимат, не знам. Как го махни предето да влиза светлина? Това е нейният таблет. Телефон. И тя пуска същите клипове. Влезте само в моята сестра. Ха-ха. И слушайте две наплезени човечета. Така и ще видите моят клип, който правя йогурт с чай. Много е смешно. Съжалявам, че го пусна. Харесайте го. Чао! И майче трябва да репетирам танца за читалището. Там обикновено не дава да се снимат, затова ще гледам да го направя тук. Чашата не дават, ако ме видят с таблет, ще ме изгонят. Чао! И до скоро!